Давай, да. Замъчи се. Абе, нашите не могат да ходят да пада. Следно припада. Свали се, кликай се свали. Следно припада. Давай. Моите е по-добре. Това е за бързо да се каже. Е така. Много ми е бързо. То лапичката се... Почти. Много добре, почти. 0,7. Господина, че нещо не става. Как изглежда вашата мемора? Набутай го, погледни си. Да, той обаче така тъпа програма направил, че... Не, това не стига, бе. Абе, Едната ръка е много бързо. Бързо да накажеш мотори, че робот да може да купае. да, пускай го, аз не ги гледам. О, смигаше ноя. Давай. Тази е високопарна горила. Чакаме изгубените бебе. Тая е такава с изкълчената зелена ръстава. Добре, аз ще кажа старт. 1, 2, 3, старт! Първото място отива в Излагасме! Остальное все потом. Не надо права и слава. Прибереги для других. Давай, да.